Айде пак. Здравейте, маняци. Пак тръгваме на събор. Това може би е последния събор за тази година. Тръгваме Камчия, Варненско. Другите ма чака сега в Айтос на бензостанцията. Пак на Марешкия се събираме. Че пече много. Тръгваме. Какво става, батоне? Потегляме. Анте. Мой се обличем. Да. Моя стана като бадвинки. Поне ще ме пази от ветра. Сега ще пробвам. Отново на път. Другите, дали са горе? Пак двамата с Пистов и Чопар. Да. Две противоположности. Няма проблема. Ето и нещо трябваше да го вържи някъде. Ракията зеле. Ракия не пяс. Тръгваме. Айде, тръгваме. Направо ще превъртят играта. О, фютбора почна. Дай говори, бе. Що спря? И сме екологични гора. Имаме само бокуци. На всеки клип пиш нещо и правиш реклама, бак. Какво да правя? На Росенец беше кола. Антиреклама. Не е антиреклама. Тръгваме! Ей, сега след една седмица почвам да го нося. Айде, фаст пауза. Коплиш, бе? Ти като някой папаракси, бе. Си я снима. Еги балканджите. Отиват сега. Лекаре, най-големи, обори са най-големи балканджия. Балканджия, малка голяма. Там няма едно дърво балканджия. Да, там няма едно дърво. О, гладня ли обадка? Гладняга е, съм не вчера. Може да си студена малка. Малко пауза пак. Още малко остана към събора. Сега взимаме някакви работи от супермаркета, там ядки, младки, шоколади, работи. Там съм този и тръгваме след малко. Много яка Хонда. Къде си тръгнал, бе? Муси? Тръгвам към първия си мотосъбор. Тъй ли, бе? Да, бе. Кой ще правиш там? Ще пием, Ано. ще се позабавляваме. Браво. Преди това ще ходим да метнем по една главичка на морето. Не. Не. Аз съм мога пло. Има нещо въртата. Настанихме се. Его майстора, звъни му телефона. Това се Мусито, нашия новия проспект. Новия проспект. Отиваме за най-важното. Бири и кебабчета. Ще вземем топли бири и студени кебабчета. Що? Знаеш какви комари имат, какъв дръпчета са. Аз я ходя усил. Опънахме палатките. Еге. Какво става? Ето моята палатка. Отиваме сега да се къпим на плажа. Да му сменя моркър. Кой ще прави? Фото? Ние фото, видео правя. Видео на морето, на събор. Пурката и батко на пламен и монтьора. И балканджията, ето го тук.
Айде сега. Хората живот си живеят, бе. Виж ги, бе, виж ги, бе. Хората живот си живеят наистина. Живот. Его, Владко, Пламен пали мотора, идва на плаж. Патрон, кой кат него? Къде е? Какъв е по-приемното ли? Там е. Сега ще прием да се къпим. Сега ще я пробвам GoPro смицата под вода. Няма такова изживяне. А? Няма такова изживяне. На някой лангата да не снимаш. Бори море, браво. Живот си живееш, папа мене. Живот си живееш. Голям живот. Ей, ти е да си патрон в България. Бурка, ти имаш такава камера, водна, а? Без кейс, водна. Дай, че изписа нещо ерор. Нещо за снимачи. Добре, идвам да гледам салта. Айде, кой ще прави салто? Давай, давай, да направя скоро. Снимай. Не там не е, не тук е. Добре, Наполовина салто, но... Толчето трябва да отиде малко надолу. Ей. Чакай! Две! По-лек, дай! Едно! Две! Три! Това е! Двойно само! Тройно ще прави да... Акробата! Дай много, дай! Акробата! Ай, още един мобил! Еми как няма ти падне? Едно! Две! Три! Това нещо! Да, заболя той път заболя! Дайте да Като браво на нинджата. Дай камерата! Браво на нинджата! Мърнете, айде. Значи, те гледат. Кой ще ката?
Аз скачам. Давай с камерата скача. С камерата направо. Давай с камерата. Троен тулуп. Троен тулуп ще направи. Той има ли за какво запашка? Аз ще държа. Не може. Хубаво ще? Само не може да снимаш. Дай той да снимаш. Да снимаш ли? Да. Ела, стига се той навънка. Едно, две. Те свърлят яко. Дай да направиш. И за едно окей, нали? Цял ден ще върля, да? Айде. Едно, две, три, четири. Тайше. Дали ще мога да изяде всичко тя? Няма. И кофе няма. Ай на здраве. Тук са напълни. Лодей нямаш никога, ама... Сега е пълно с хора. Его, Бадилю, балканджията. Така? Можете да разберете за сегодня, контакт е свободна. Но и публиката да ви помага. Тя имате всички имате активни, за да ви помагат. Айде сега главата в първите, които бяга. Не починете, но. Сега ще се ситат, да знаете. Събор съм. Някачка, някачка. Моето не е това. Помолте си да следите и някак. Гей, лъпка. Публиката може да изпрете, може да им помага, както решите. Ако им помагате, дайте им помагате, преди се своите дата, ще обърсите от това. Сега, тя ще трябва да подавате малко очи. Коста? Къде? Не знам, къде са нашите? Не знам. Ей там. Ей го. Ще се тръгна. Аз се Иренце! Свети. И с телефона свети. Да осветява. Повече снима, не иначе GoPro-то ми снима нощно време. Нощно ми купи си GoPro 10 да снимаш нощно Пак време. ми снима, Това е с камера. GoPro 10 има ли това, бе? Има ли си 11 има даже. Много. Всичко има. Ти май гола 0, не? Значи, тук приключваме с видеото вече. Утре продължаваме.
Айде, добро утро. Добро утро. Къде стана бе? За работа. Работа, нали? След тия бутшива. Този даже предал палатката. Снимаш ли, бе? Не, бе. Маймунодърда. Най-неподходящия момент, повярвай ми, че ще снимам някой ден. Маста е леш. Чака човека. Смятай, ще постригваш до живота тогава. Без пари. Виж какво е взел тос. Махомерени салами. Да. Те обаче без месо не сядат. Ко мисло, бе? Те алкохол не пият. Той те не ги обеляха. С етикета ядах ли, кое чуй към кой става? Бах, ти викам... С етикета ли вика? Етикет има, бе. То вече след третата водка ти знаеш какво е. Сега да пием кафе и ще тръгвам. Още от началото не беше водката. Той права лопата ли е там? Или на мен тъй се струва. Да. Ама там чакат човек на опашка. Влизай в бункера и тук те изпускай на... Бати го готов. Той нас трябва да прибера сега палатката. Всичко трябва да събере сега. Да оправим палатките, багажа и тръгваме. Рекси, комба. Почти сме готови. Готов си, Лативо? С силно положение. Да. И кърпа сложил. Не и бе. Виж и болки съм мляко, всяко скоро ми ще смучна, не знаеш? Те ме по. Шпиони, бе. И кърпа сложил. Пресно ръка. Да се заварческа. Турбоманикена, дай, я. Шела. Мента да ти си пешепишно. Бадидо. Ко? Мента да ти си пешепишно. Аз пих мастика вече, а? Те ли бе? Да. Аз излагам. Алкохолика на мотогрупата. Алкохолика на мотогрупата, бати дидо. Той е бъдни крокодила. Не, дай, чакай се. Напред се, по-чуварската, дай. Дай се, дай. Манекена на групата. Лекичко, тъй, направи фейсджук. Така, котьо. Сладура. Дай. Чакай, сладура да видим. Дай. Знаеш какви изпълнения има на морето? Тето нямаше. Нямаше му плана, Те ще. Всички зареждат. Аз съм на една трета още. Те ли бе? Ма къде зареди? Хайде стои да тръгнем. Те ли бе? Той аз. Ама не знам колко има, нямам такова. Не показва горивото. Сега зареждаме и продължаваме към Айтос пак.
Да те Дълго снимам, да. по-батко, дълго по. Давай, изтребителя, его. Стребителя. Изтребителя. Ще стреля. Чичо Муртаза. Направо го взима и той крайния. Чичо Муртаза, снимай с моето телефон. Да, аз снимам. Он става му си. Ама няма едно Една само две салата, турбички, тук той трябва да каза, научи знаеш колко хора. Ще викам, дай ли да тук е? На мен, знаеш кой вика? Дай ми една малка чаша. Викам, дай този две големи. Добре, вика и бонус ги дали. Той тресаш, той гледаше, той пияно беше. В началото, добре, Да, той пяно. Аз като отидах, И пак ми взе. по едно лев. Сега ще хапнем в Аспарахово сме. 11 леми взе. Хапваме. Хапаме, тръгваме Аз газ. бържените картофи с малко катък. Тук ще и повече на 7-8 лева. Айде, видеото свърши, вече сме файтос. Кажи чаба. Довиждане, лек ден и всичко хубаво след 28 часова смяна. Много ба. Еми, много малко теше. Стига. Кажи чао и да затворим. Бай-бай. Чао, чао.